Ситуацията е ултрадинамична, не знам дали този клип ще бъде актуален дори веднага след неговото излъчване. Няма да ви казвам да си миете ръцете, това вече го знаете. Няма да ви казвам, че може да стане много по-лошо, това също. С нашата здравна система сме абсолютно за мустака, ако не сте го разбрали. Някои хора ми писаха възмутени след последния ми клип за короната и ми казаха: как може да се присмиваш, Стефане, на такива неща? Моите коментари са реакция на масовата психоза, от която единствените печеливши са големите хранителни вериги. Пък и нали трябва да се забавляваме, докато седим вкъщи, бе? Не, че аз съм еталона за забавление, амаре. Ти ако гледаш новините нон-стоп, ти направо ще поудееш. Информирайте се, спазвайте указанията, но не се пренавивайте и не се префилмирайте. Вече имам приятели, които ми казаха, че са готови да си купят огнестрелни оръжия, ако стане страшно. Не гледай повече от нужното новини, окей? Докато останеш вкъщи, имаш невероятния шанс да изгледаш YouTube канала ми от самото начало. Имаш супер шанса да направиш някой маратон на сериал, някой секс маратон с гаджето, някой маратон на порно канал, ако си самотен дори. Да забиеш на PlayStation-а, да прочетеш книгата, която винаги си отлагал. И така, мисля, че си струва да направим топ 8 най-български фрази при настоящата пандемия. Генерал Годжи. Българинът винаги има умението да намери и в мъката любов. Учаваме я се запасяваме, че е нещо страшно. 35-годишният Георги от Варненския квартал Възраждане, който когато изгледа новините по нова телевизия, си пуска тези на BTV и на БНТ на повторение. Спокойно бе, спокойно. Няма спокойно. Човека се информира от всякъде. Разбира се, на Георги му е важно, на него да му е добре и на него да му е сигурно, а не че нужни продукти ще свършат за хора в нужда, ще нахрани корпорациите и малките български супермаркети след кризата ще се видят в чудо и приказ. Георги не мисли. Не бъди като Георги. Бръзненце, няма кафенце нещо. Разходчица ще направим. Иван, 22 годишен, студентски град. Ванката не знае как се действа при пандемия, Ванката не гледа и новини, когато няма кафета, отива в парка. Ванката единствено знае как да бъде полезен на своя личен организъм и на своето дебело черво. Ай, той е безсмъртен. Него нищо не го лови. Не бъди като Ванката. Само Господ може да ме съди. Българска православна църква. БПЦ продължава да дава причастие с обща лъжица въпреки пандемията от COVID-19. Нямам никакъв проблем към цяло. Значи пак се изплюх и хората пак се смеят, ма какво да направят? Такова е осветлението. Причастието, което вярващите и постещите вземат тази неделя, както и предходната, се извършва все още с една обща лъжичка. Независимо, че тази лъжичка е сребърна, опасността да се зарази някой не е малка. Българската православна църква си мисли, че е хванала Господ за ревера, да не кажа за нещо друго. То не е горе гледа. Не бъди като Българската православна църква. Както виждате, не само Господ може да ни съди. Къде да правя мъртва сяве? Николай, 39 години, Плевен. Ники, независимо, че неговият град падна първи в боя, продължи да ходи на фитнес в това размерно време. Ники се страхува, че спрели фитнеса, той ще загуби ценна маса. Вече фитнес няма. Затова Ники не се презапасява с туалетна хартия като обикновените хора. Ники мисли в перспектива. Той си прочва онлайн 3 лежанки, 4 штанги и една успоредка, която мисли да сложи в хола си. Ники мисли за мускули, а не за възрастните си роднини. Не бъди като Ники. Как така няма крем против гъбички? Как така няма крем против хемороиди? Виолета, 72 години, квартал Меден Рудник, Бургас. Виолета иска да е сигурна, че нищо няма да й липсва при 10-дневен престой вкъщи. Иска да се запаси с всичко възможно и да няма нужда да излиза. Може ли някой само да каже на Виолета, че ако излезе още веднъж от вкъщи за простотии, следващия път няма да може да излезе, ама не от вкъщи, ами от едно такова продълговато и дървено място с размери 1,80 на 50 см рейшли. Не бъди като Виолета. Какво се кара този генерал сега? Той е виновен! Той го допусна! Хора, които ако не са контра на решението на управляващите, те няма да влязат в новините. Другата им гледна точка е потикната не от общото благо, а единствено от желанието за достигане на лични дивиденти, като трупане на лайкове в социалните мрежи и чувството, че си алтернатива някому. Уви, с такова поведение не са. Изказването на неподготвено мнение във Фейсбук не винаги задължително трябва да е там. Стефан, 26 години, София. А сега нека да видим и алтернативите, които
интернет предлага за хората като мен, които не изкупиха щанда с туалетна хартия. Ние хората без туалетна хартия по време на коронавируса можем да посетим местната ръчна автомивка, можем да ползваме летни басейни роуби след като сме си свършили работата, можем да се наместим на парапета на ескалатора, той вече се движи и сам ще свърши хигиенизирането, можем да се влачим на килима като куче с глисти, можем да се пускаме по стълби като балет Магаданс едно време, но за да се бършем, а не за да сме секси. И разбира се, специално дамите може да използват и свичера на гаджето си. И пичове, ако не се стегнем и не си стоим на задниците вкъщи, след един месец ще пеем по терасите Стани, стани, юнак балкански и къде си вярна ти любов народна и прочие. И само да напомня, при 160 000 заболели има 76 000 напълно оздравели. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Да живей труда! Всичко ще е наред, просто stay home and watch Чефо. Мерси, брато!